Купил съм 20 фейвора, не фейвора, призма бойки, 20 револвер кейси и 20 Revolution кейси. И има за накрая CSGO Weapon кейс, който е горе-долу почти на стойност от всичките кейсове тук. Не, от всичките ключове, не кейсове, защото с кейсове може малко отгоре да стигне. И като цяло, мисля, че контента ще стане малко по-начесто, защото се завръщам в CS. И да... И в момента, ако се падне нощ, имам един survival нощ, отворих преди няколко дни. Да кажем седмица. Отворих и не съм играл много CS и събирах и го изчаках да го продам. Продадох го и се отворих малко кутийки и се падна един survival нощ отново. И да, нека започнем. Първо започваме с Revolution. И като цяло, ако се пада... Аз имам повече ръкавици, смисъл, имам повече ножове отколкото ръкавици. Но ако се падне някои ръкавици, съм доволен и даже ще има повече, ще има видео на кутийки как отварям, защото ще мога да го продам и да отварям кутийки. И общо взето почваме да отваряме. А в края, ако даде нож от CSGO Weapon Case, това няма да знаете колко ще е. CSGO Weapon Case на майна карам и M9 и клипна. Там са хубави ножовете. Ами едни Виктори ми 20 години, защото все пак ще се ръкавици. Максимум. Аз в принцип като отварям кейсове ги скипвам. Такова няма скипвам, че да видим златото на екрана. Просто не е интересно да скипвам. Не забравяйте да се абонирате на канала ми, че да отварям още повече кутийки и да играем още повече CS и да качвам по-често видеа. Както можете да последвате Twitch стримите, който стримвам често горе-долу. В смисъл, когато сетя стримвам, да стримвам не толкова рядко, в смисъл, често стримвам горе-долу, но когато се сетя. И да, и понякога можете ми го последвате, казва се Onyx, ще бъде долу в описанието. Това е за начало и продължавам отваряме. Защото... за малко беше. За много малко беше. Точно искам да ги отварям подред и да. Ама искам да видя златното на... Значи са, хора, знаете ли кое ще е най-хубавото нещо? Най-хубавото нещо в момента ще е от тези 6 кейси, тук да ударим едно златно, един голд. И другите 40 и е... Голд! Голд! Ръкавици! Хидра голова! Те не са толкова скъпи, ама... Пак, в смисъл, ще има за още един кейс опенинг след на 11 септември, ще ги продам. И там ако не ги даде пендинг, ще направя нада. Но перфектно даде ръкавици! Играта даде ръкавици! Не мога да повярвам! И нека да отваряме, да продължаваме отваряме, защото аз първо отворих... Не знам, това е ултра голям късмет да се паднат такива ръкавици. Те не са най-ефтините, това са пак около 140 евро, нещо подобно. Не са чак толкова проблема, само представете още две ръкавици. Но са ръкавици все пак, златното го видяхме на екрана. Това лукче няма да трябва. На предишния аккаунт може да влезне с трябва, но на този аккаунт вече няма шанс.
бяха Revolution кейсовете. Сега започвам да отваряме тези кейсове, защото ще го отварям от най-ефтини към най-високи. В смисъл тези са по-ефтини от... ето го, да ви покажа Survival ножа, който отворих преди няколко седмици. Това е Survival ножа, който мисля, че даже ще си отива с тия ръкавици. Няма да изглежда много добре. И... да, отварям примерно, след това отварям револверите и трябва отварям тези голътанки. Знаете ли колко ще е хубаво, ако даде Доплер? В смисъл, много искам, ако даде някой Sapphire от тия кейсове. Като цяло, и отварям доста толкова горе-долу 2014-2015. Ей, да я как. Принцип това аккаунт е 2014-2015, нещо подобно. И имам нещо, които ми двата няколко сервис медала. Защото още имам 4 сервис медала на контролера, защото не съм играл толкова много. Да, пумпа изглежда яко, не знам. Кеф ме как изглежда. Ако играеш това ще ви е по-добре. Примерно двойката си намет един такъв, защото тях съм изваждал много назад. Ма като ви казвам много. В смисъл, това е като трактер, като трактера също се отваря много. И да... продължаваме да отваряме. Защото буквално това е перфектно. Ние полиция е сега... Гигъл не искам. Ама няма още надежда в приема двойката, не е голяма, но има надежда. В смисъл, според мен ще извадим един нож още. Още едно злато, нещо да е според мен. Но по златото е много лепа на който и да е някой хубав байонет на един или карамби. Ще ми ще прибързвам как като инвентара ми е накрая. Което ще бъде според мен доста скоро. Още три кейси на паблик ще е долу лапан. От револвер кейса ако да взем нож вече. Последния ще играя на мина червена. Това е бешно червена. Как няма да падне мина червена, ще падна през личи. О! Карамбит! О! Това е много скъпо. Това ще бъде 1000 евро. 1000 евро! Брат! Майко! От първия на скип! Айде! Айде нашите най-доброто. Карамбит. Той е толкова, ама нищо пак. Много е хубав. Поне на мене ми харесва с нокът ръкавиците, ще се върже много хубаво. О, това се връзва уникално с моите ръкавици. Това се връзва перфектно с моите ръкавици. Ще ми влезне в употреба. Вече не искам нищо тия кейсове. Ако имам късмета за още един нож, няма го кажа, ама...
Не ми трябва повече, в смисъл перфектен съм си, брат. Вече топ. Уникално карамбит. О, яка ми даде. Перфектно, перфектно. Играта ме обичала. Играта е започнала да го обича, да го вярвам. Играта е започнала да го обича. Как е възможно това? Карамбит, майко. Стоков е, ама нищо смисъл. Той е просто карамбит. Не е някакъв, няма никакъв, няма перфектно. Не трябва нещо това. Смисъл, да подбере револвер Фейт. Според мен много да се изпада по-рядко от опит, но май минава нещо черно, да видя дали беше. Голд! О! Байонет Кейс Хардънт! Ей, не е блуджам нищо, но Кейс Хардънт Байонет! Какъв е този късмет днеска? Това е сигурно около 40-50 кейсче. Не знам какъв ми е късмета днеска. Това също не е лош нож. Буквално не е лош нож. Но не бих го ползвал с тия ръкавици, бих го продал. Защото на тия ръкавици не изглежда добре. 3 златни! 3 златни за 50 кейса. И гадка късмета, човек. Това никога не ми се случва толкова. Отварял съм голни в Кейс Openings, но чак 3 не съм отварял, по един съм отварял, човек. 3 не. Вече това, ако падне Yavafe Lightning Strike, вече това ми е най-бързо на Кейс Openings за живота. Кейс Хардънт Байонет. Байонет не е толкова скъп, но мога да го трейдна с карамбите и да си купам хубав бътърфлай. Ма перфектно е, че не ми трябва нищо повече вече игра. Много човек, това е гата. Просто няма как, заради това трябва да последват 3 златни нещата. Трябва да ме сабскрайбнат, в смисъл, лайк и сабскрайб. Доста такива видеа. И даже ще има скоро видеа, даже как играем с този валевел, който е в Дискорд в момента, но не си е в тях. Много сме близко да се в Weapon Case. Да се в Weapon Case, не искам нищо да ми дава, но... Не, всъщност искам да ми даде. Но по принцип има един глок, ето тук да ви го покажа само, няма го това. Ето този глок. Ако ми го даде Stat Track Factory New е $600 и съм си избил като цяло целия анбоксинг, дори да не беше дал на това. На те ръкавиците се съм похвана с ръкавиците си тези Weapon Case, така че съм идеален да работя. Да, общо кейсовете някак си ми връзвам да ме се падат. Не знам как ми е късмета, човек, ама... Да, един кейс от CSGO Weapon Case. CSGO Weapon Case е най-скъпия кейс за игра. Не, всъщност има и сувенир пакеджи, ама те не се броят за кейсове, защото те са пакеджи. И като цяло направихме уникален анбоксинг. И Кейс Хардънт 661 искаме. Патърн. Stat Track Factory. Искаме Glock Stat Track Factory. Искаме AWP. Искаме нож, ако има някакъв шанс. Gold. Нека да видим. Мина емката. Заболяме сърцето. Ма все пак. Ръкавици. Два ножа. В смисъл това е уникално. Якато даже се падна. И този карамбит сигурно ще ме влезне в употреба, даже си го еквипвам.
И като цяло, пичове, да. Това ще е от видеото и за да има повече такива видеа, трябва да се абонирате и да лайкнете. Все пак с тия 3 ножа трябва, брат. Просто трябва. Просто е буквално задължително. И пращате видеото на приятели и те да се забавляват и да. И пичове, това е от мен. Айде, чао, до следващия път и до тогава, peace out.